Здравейте, мои млади падалани, аз съм Доги, това е Battlefield Bad Company 2 и с мен днес имам един много специален гост, считан от някой от вас за най-големият герой в V-Box 7, а за други от вас за поредният нещастник, но той не е, това е знака, какво става знак? Какво да става? Казва се на млад мъж, какво да му става? Днес ще играя с Recon, с M24, с Red Dot Sight и ще ги разцепвам. Така, сам съм в склад, защото съм тиекън и е така е готино. По дяволите, fuck Call of Duty, в Call of Duty няма снайпери с Red Dot Sight. О, тая има някакъв тарикат. Аре, вие ме това момче, къде е? What the fuck? Добре. А, някакъв ми влезе в склада. Умър, те двама ми влязаха в склада. О, fuck yeah. Видим, че съм на 773 от 50 000 души. Добре. What the fuck? Окей, убихаме с гранатомет от 2 метра. Антиприятно. Да, убиха и моя пич там. Много неприятно. Добре са. Къде е тоя нещастно? Това искам да разбера. А? Аре, момче. Сега ще ходя да го убия този с револвера. Russian Power. Къде е тоя нещастни, бе? What the fuck? Добре, презареждаме. Oh shit, motherfucker. Shit ass bitch. Какво ме стреля? Ще ме убият. Дай ми кръв, бе, глупав тапанар. Дай ми кръв, бе, нещастник. Дай ми кръв. О, май... Къде го мяташ там, бе? Новия му мап на Happy Wheels. Какво за новия ти мап? Ще играем. Много е ретардиран, според мен. Не, много е готен, даже. О, падам заедно с сина си. What the fuck? Как на тези срам да падаш заедно с сина си? What the fuck, как се метнах? Вау! С пас ме убиха, what the fuck е? Как ще ме убиеш с пас, бе? Нищастник. Добре, сега ще ги разцеп. Е, сега ще ги разцеп. Значи сега нали съм... О, шит. Това беше... Да, бе, да, бе, бах ти, бе, човек. Те ни изнася тотално, пълни нубове с ти от модбор. Лего, какво прави този нещастник тук, бе? Ние губиме 90-201. Кажи ми, това честно ли е ми? Не е честно да е. Това ще скача на тази сграда и ще ги ебна отгоре. Надявам се да... О, шит! What the f... Той ме уби с шибания снайпер, нещастник. Мръсно копале. Добре, бе, бати, бе. Това се опитах да го... Спешъл килна. Оу, фак! What the f... О, с пушка. Бати, защо се ме убиват с пушка, бе? Да, ще бати техният бърз са само някакви кемпери, заклеям се. Добре, сега ще го правим по... О, мада! Флипа! Убихаме с пистолет. Не е лесно. Все пак записвам и си намалят чиваните кадри, аз не мога да съм the top of my game.
Мадафлипс. Какво викаш? Ми, че като записваш ти намаля кадрите и понякога това ти забави шибаната реакция. Нещо за мен не говориш, не бе, за мен е говоря, бе. А. Ще се нервирам. Бах ти нещастието. Айде, презалежди, бе. 34, да. Добре, сега ще ви еба майките. Е, са ви ебах путките, майчиние. Има ли там някой нещастник? Добре, тия са вътре, копалетата си, оно. Не знам, ще виме... Малко motion sensor ще метнеме. Охо. И сирените се пускат са, че сме пред загуба. Много яко, сега искат да ме убият тия копелета. Няма да ти се дам, мръсно копеле! What the fuck, lag? Еба ти лага! Шибан сервер! Защо лагна? Как да го застрелям с пистолета? Motherfucker! Добре. Добре. Еса, еса ви е бах. Еса ви е бах. Къде сте? What the fuck? What the f... Да, кемпър. Нещастник. Какво висиш там върху сградата, бе, букук мръсен. Те еба в устата, те еба. Добре, сериозно. Мръсни нещастници. А? Какво викаш, бе? Не, послай. Да не псувам ли? Как ще няма да псувам леко това, бати, какво кемпиш му да майра? Мръсни нещастници. Аре бе, къде си там бе? Тая вратка свърши. Ей, това беше мен мой мой павани. Отново епичен фейл, ама какво да се прави, ще се чуем следващия път, тогава нека свято бъде с вас, знак. Здравейте, моите мадите павани. Да, да, yes.